имаме всички необходими подписани договори. Очакваме да се изготви доклад за оценка на съответствие на проекта, решение за строеж, разрешение за строеж и някъде началото, средата на юли, може би може да се почне ремонт. Ремонта ще затвори едната лента на моста и трафика ще минава със светофар. Нашите изследвания на трафика, който минава в момента, показват, че ремонта няма да повлияе на... няма да промени трафика, няма да доведе до задръстване на трафика в района на Русе, повече отколкото е в момента. Фирмата строител уверява, че ще спази всички стандарти за безопасност и в рамките на по-бързо от 2 години ще успее да извърши ремонта на целия участък от българската страна. Около 1100 метра е български участък. Ще се ремонтира пътната част. Ще бъде сменена плочата, асфалтовата настилка. Ще бъдат реновирани всички метални елементи по моста, които са свързани с пътната част. Възможно е за много кратки периоди. Това е нещо, което научихме от румънците всъщност. Те са затваряли 3 пъти за по 4-5 часа за целия ремонт. При нас предполагам, че няма да се наложи толкова дълго време за затваряне, но ще бъде за кратко време, ако имат нещо. Технологично по време на строителството, особено когато се стигне до панелите, които са при фугите. Проекта всъщност вече е изготвен от Агенция пътна инфраструктура и ние изцяло се съобразяваме с него и ще го изпълняваме по начина, който той вече е одобрен. Като технологии той също е описан как се изпълнява строителството, така че бих казал, че тук най-важното нещо е срока на изпълнение, който ние ще се опитаме да спазим и ще се опитам дори да го подобрим. Като нещо, което би ни притеснявало, са атмосферните условия. Така че се радваме, че ще започне строителния сезон, който ще ни позволи да работим през по-голямата част от деня. Ще работим 7 дена в седмицата на удължено работно време, така че максимално да минимализираме затрудненията с трафика. Ремонтът е критично необходим. Анализа, който е извършен от проектантите, който беше представен пред областния управител, пред мен и пред всички други органи, показва, че бетонните панели са в критично състояние. За мен, като кмет, е по-важно да имаме трудности и ще има трудности в момент, в който ремонтираме мост, а не да имаме трудности в момент, в който бетонните панели са се струшили, паднали са на жп линията и автомобил е заседнал, както ни се случва. По отношение на тежкия трафик получихме ангажимент от държавата, че камионите ще бъдат задържани от координационния център, както това започна в дни, в които е трудно, но сега в режим постоянно, за да се помага на нашите органи на МВР, на гранична полиция, камионите ще бъдат задържани в страната, във вътрешността. Имаме абсолютните уверения, че плановете за това как да се случат нещата ще се припокрият и с реалността. Фирмите, които са избрани от Агенция пътна инфраструктура, са достатъчно, с достатъчно богат опит и може да се разчита на тях. За нас е изключително важно да знаем, че има стриктен план график, който ще се спазва. От наша страна ние ще информираме бранша за възможностите за избягване на, да речем, затворените прозорци, които ще бъдат. Коментирахме го и това на срещата по-рано днес, която беше закритата за тесните специалисти, но също така не очаквам да има някакви големи проблеми. Надявам се да се справим с това нещо. От наша страна, каквото зависи, могат да разчитат институциите на съдействие. Ще работим, както и преди сме работили с тях.